Благодаря, госпожо Киселова. И една секунда няма. За една секунда не знам какво може да се каже, но сега по темата. Пореден вот на недоверие, за съжаление, неуспешен. Аз и цялата парламентарна група на МЕЧ гласувахме с увереност срещу кабинета на Бандитски и Магнитски. Най-мръсният мафиотски кабинет от началото на прехода след Беров. Кабинет, който е съставен от представители на СИК, ВИС, Мултигруп и бившият им обслужващ персонал, който им пееше по банкетите. Но има нещо много важно. Когато децата спят, те растат. Когато народът спи, обаче, той умира. Добрата новина е, че българският народ се събужда и ще ви покаже пътя от Народното събрание и изпълнителната власт на следващите неизбежни и извънредни парламентарни избори. Народът на България се събужда и ще прогони хората, които сложиха белезници на правото им да изразят своя вот на референдум за приемане на еврото или против еврото. Всяка една власт, която слага белезници на своя народ, завършва изходът в политиката с белезници. Благодаря ви за вниманието. Има ли други колеги?